Здравейте, приятели! Както знаете, аз снимам красиви цветя, растения, билки и други подобни. Ето тук, специално за вас, ще снимам, снимам по-точно есенен мезухар. В края на януари ще мога да ви снимам тук в Дъбовите гори до Старозагорски минерални бани, до Дирони. Дъбовите гори ще е пълно с жълти мезухари. Жълт пролетен мезухар. Но цяла есен в същите тези гори се цъфтят сини, красиви и не толкова известни есенни мезухари. Този е като пъпка, не е разтворен. Ето тук има още два. Ето тук има още един, който отива към прецъфтяване. Ето и тук има още един. Между другото, гората пък е пълна от друга страна с розова. С розова циклама е пълна гората. Така че много рядко може да ги видите. Това са красивите есенни мезухари. Но тъй като вече отиваме към зима, 2 декември, и те започват да се изгубват, да прецъфтяват. Пролетта ще говорим повече за красивия пролетен жълт мезухар. Те са 2-3 вида. Има и един-два вида, които са защитени от закона за защита на природата. Да е видов. Няколко мезухара. Така, но ще върнем, ето ви тук, син есенен мезухар. Пролетните мезухари, жълтите, може да им изкопаем луковичките, да ги засадим в градинки, градинките пред блока, градинките на село, и те се развиват много добре. Есените не са толкова известни. Един друг вид от семейство на мезухарите, от род Крокус, рода на мезухарите, е шафрановият мезухар. Дори в България вече някои семейства земеделски отглеждат тази билка, този шафранов мезухар, събират от него продукта, който са тиченки, плодник, и се намират в цвета, и това е много скъп билков продукт. Това не е този вид. Това си е есенен мезухар. Има един много красив пролета и него ще ви го снимам. Планинския мезухар. Той расте винаги на морска височина най-малко 900 метра и 1000 метра в планините и по-високо планинския мезухар, който е много и по-красив. Ето тук има един скромен есенен син мезухар. Скромен, пак ще го снимаме. Есената гора е пълна с сини мезухари, с бутурче есена циклама и други. Благодаря ви! Я да видим. Това е максималното.